Общо 54 нови дървесни видове ще бъдат засадени в парк Клептуза. Те ще заместят част от премахнатите вече дървета и ще придадат нова визия на парковите площи. Всичко това е предварително планирано, съобщи пред телемедия кмета на общината. Имаше страшно много дървета, които бяха болни, които бяха изсъхнали. Говоря за еглолистни дървета. В същото време имаше много широколистни, които пък бяха вече стари, компрометирани, опасни за здравето и живота на хората. Затова сме така планирали поредица от мерки, в специално тук в парк Клептуза, като целта на всичките тези мерки да го направят по-лицеприятен и по-добро място за отдих, почивка не само на Велинградчани, а на всички гости на Велинград. Наложително ли беше премахването на старите дървесни видове? Това е много важен въпрос. Е много важен въпрос, веднага ще отговоря. Значи един такъв сребрист мърч струва от порядъка на 500 лева. В съседство с тези стари и болни дървета имаше опасност. Значи и да се пренесе заболяването върху новите дървесни видове, оттам насетне тия всички средства, които сме похарчили, чаха да отидат на вятъра. Зелените площи в парк Клептуза ще бъдат зацветени с около 2500 различни многогодишни видове цветя и храсти. Имаме сребристи смърчове, както се вижда тук зад нас, иголистен красив декоративен вид. Имаме аризонски кипарис, спираловиден аризонски кипарис, както може да го снимате по-натам. Имаме явори, имаме дребнолистна липа, много хубава. Всичките дървета са над 15 години, нали, с укрепнала коренова система, това е важно да се знае. Плачещи върби, имаме пастолистна върба, която също е много красива, нали, придава такъв декоративен ефект. Освен дърветата, имаме и над 2000 храсти, многогодишни, това е важно да се знае, многогодишни са, нали, не е всяка година да ги подменяме. Имаме хуйхера, имаме живия плет, забравих да спомена, той е повече от 90 метра с лигуструм, допълнен, подменен. Туи аурея голд, смарагд, всичко е проектирано, направено. Туи с топки отделно имаме, имаме кълбовидни каталпи. И като цяло, нали, разнообразието от към дървесни и храстови видове е даже повече от достатъчно. Всички видове са подбрани съответно климата в Велинград, както и местата, на които са засадени в парка, допълни Бушнаков. В живия плет ще бъдат насадени 700 броя лигуструм. За да бъде запазено всичко това, общината ще изгради и поливна система. Парк Клептуза никога не е имал поливна система, така че предстои изграждането и на поливната система, която ще поддържа абсолютно целият парк непрекъсто в зелена. За тази цел, като казвам, да е и зелен парка, направихме всичко възможно да повдигнем и короните на дърветата, за да може да влезе и повече светлина. Община Велинград ще смени и осветлението в парка с ново, по-силно и енергоспестяващо. С нова визия ще бъде и централната пешеходна алея. А всички тези павилиони на входа на парк Клептуза отиват в историята. Общината обеща изграждането на нови еднотипни. Намерили сме еднакви дървени павилиони, които ще бъдат поставени, монтирани на тяхно място. И по този начин мисля, че парка ще излезе в съвсем така хубав вид. В рамките на месец ще бъдат подменени дървесните части от пейките в парка, както и кошчетата за смет. Ще го преведем парка в такъв вид, да им е приятно на хората, на децата, да идват тук, да си почиват и да отмарат. Тоест, преди началото на летния сезон, да, това ще бъде готово? Преди началото на летния сезон. Както виждате, тук вече втора седмица, така кипи изключително много работа. Община Велинград започва и почистването на двете езера на Клептуза. Предстои водата на същите да бъде изпусната и почистване на изкуствените водоеми.